Еми, като цяло очаквахме така двубоя да се развие по този начин. Отбора на Ботев да има през по-голяма част инициативата. Първото по време успяхме да противодействаме по-успешно. Имахме така, отбелязахме гол, изравнихме резултата, имахме още няколко ситуации, които нали, можеше да отбележиме, но в крайна сметка получихме доста така нелеп гол в края на полувремето и той до голяма степен наклони така и везните в матча. През второто полувреме, може би до третия гол, така нещата бяха пак така имахме шансове, но в крайна сметка класата си каза думата и отбора на Ботев ни пречупи. Как повлия тази ситуация след първия гол при резултат 1-1, когато Андон Гущров се откъсна на осъдата, вдигна засадата? Можеше ли да се промени нещо, ако ЦСКА беше повел с 2-1? При всички положения това са важни моменти за нашия отбор. Все пак сега да коментираме нали, самата ситуация, дали е имало засада, дали е нямало, мисля, че е излишно. Заповядайте с вашите въпроси. Господин Пусков, все пак с оглед на добрата игра на вашия отбор през първото време, смятате ли, че резултатът отразява реално показан по терена на отбора? Ами, вижте, това е класата в момента. Аз мисля, че головите положения не бяха чак толкова за отбора на Ботев. Те успяха да вкарат 4 гола. Ние също имахме нашите шансове, но успяхме да отбележиме само един. По-добре ли игра отбора в сравнение с мачовете от втора лига? Ами, аз мисля, че са несравними двете неща. Ние в последните три мача от втора лига, в които не успяхме да отбележиме гол, доминирахме на терена. Дори в Ловеч с 10 човека бяхме отбора, който повече държеше топката и контролираше мача. Но проблема нали, беше в Ловеч, че ние не създадахме положение, докато в мачовете срещу Лудогорец и особено срещу Добруджа имахме 1-6-7 ситуации, които трябваше да отбележиме. Това, че приключи голата суша за отбора? Ами всичко е психика. Какво да ви кажа? Целите на клуба са високи. Има напрежение в отбора. Има това преминаване на отбора от трета лига във втора също е нужна адаптация. Имаме много нови футболисти, които също трябва да се сработват на терена. Това са неща, които ние нали, отчитаме. Но самото напрежение в мачовете, футболистите трябва да свикват с него, защото то отбор никога няма да си промени целите. Какво смятате, че трябва да се промени за отбора, за да спре това пропадане, можем да го наречем, в момента на неубедителните резултати, за да се върне ЦСКА 1948 отново на победния път? Ами, вижте, аз не мога да кажа, че игрово сме в криза, поне от показателите, които показват последните мачове, статистиките, които получаваме за отбора, така като цяло са добри, липсват ни резултати, голове, победи. Това е което липсва на отбора. Когато почнем да побеждаваме, ще дойде и така и психиката ще се подобри, и настроението, и мисля, че така като цяло нали, ще тръгнат нещата. Всичко е в победите.